Айде, бавно, моето момче, бери луфта. Айде, Гоше, помагай. Тегли го като бръмбар сламка. Гони напред и пут. Браво, Гоше. А така. Малко до пето да му бръкна, той се сърди. Да се сърди. Така ли бе, така? Ще направим госта ми, бе. Къде? Нема да се сърди, ти си му направо бавиня. Я съм вида. Ритай, Гоше, Гоше. ще сърди, бе, парастат. Не това за много. Айде, момче. Ето, две момчета се теглиха. На сватба отиваме, моето момче. Другия парастат.